инфраструктурата. Какво имаме предвид? Имаме конкретни примери. Общината решава с ограничените средства, които има, да направи някаква нова отсечка, макар къса. Булевард, 2 ленти, да дойде Бойко Борисов или Фандъкова да го открие да срежа. И се оказва, че само една година или половина година след това, точно там ще се строи метрото. И такъв е случая на Мария Луиза между гарата и Опалченска или Христоводък там. Откриха ново ремонтирано платно. Друг въпрос е при самия ремонт, дали са спазили снижаването на тротуарите. Но би трябва да е за 20-30 години гаранция на срок. Т.е. какво имаме предвид под планирането? Аз го имам предвид. Значи, прави общината на сайта си следния план. До година или след година ще направя тази отсечка, примерно от Цареградско шосе, на тази дата. Да бъдат така добри ЧЕЗ, МЕС, Софийска вода, Топлофикация, кабелни оператори, интернет, телевизия и така нататък, който има някакви кабели да си постави или някакви комуникации, да се вмести поне 5 дена или 10 дена преди тази срок, който официално обявен напред, нали, в времето, за да може да си го спази, да си ги положи и след това общината, когато почне или планира този ремонт и го финализира, да има пък крути глоби върху това, който тръгне да разкопава. Защото и сега се оказва някъде ново, строят наблизо сграда, да си прокарат там токове или нещо друго и разкопават. И после там е кръпка, душка и така нататък. Така че и другия пример беше горе на Ерусалим в младост. Тогава поне по вестници не съм ходил да го видя на место положението. Бързаха да открият отсечка, която е около спирката на метрото там. И се оказа, че някаква бизнес града или еди после си прокопава след това. И Велизар Стоилов каза, но то те ще за техна сметка ще си го платят. А дали е за техна сметка, дали не? Прокопава го, а после стане и авария на новия асфалт се наводни и пак го прокопава. Така че той има явно след история. И това, което не съм го писал, но да не вземем пак думата, сме го забравили, си го споменах като идея. Така или иначе общината има една база от жилища. До сега по една или друга причина ги е продавала. Така те са в лошо състояние, някои от тях. Няма пари за основен ремонт. Или ако има са много символични средства, би трябвало наемателя да си плаща наема. При всички положения, Колю поне преди време е констатирал как той, който живее реално там, няма нищо общо с това, който по документи живее там. Тоест по документи живее някакъв нуждаещ се човек. След 5-10 години общината с връзки му урежда да си го купи апартамента. Междувременно там живее някакъв трети, който после го продава на четвърти. Реално погледнато, това не е сериозна жилищна политика. Тоест, мислихме си някаква общинска дирекция да отговаря за така наречената общинска собственост, както на време бяха студентските учители и столове. Тя да си планира ремонтите и поддръжката и продажбата, поне лично за мен, не е решение до сега, нито е решила кой знае какви проблеми, нито на младите хора, нито на тези, които са специалисти, дошли в Батман или в провинцията да работят. Така че считам, че такова нещо да се направи. Моята тема е последователност на ремонтните работи на общинските сгради. Този малко се припокрива с инфраструктурата. Какво съм имала предвид? Значи имам предвид, примерно, една детска градина. Тази година ще се прави ремонт на санитарния възел. Започва се първо от фаянса, се прави тази година. Следващата година ще сменяме ВиК инсталацията, което е просто абсурдно. Трябва да се започне първо от инсталациите, ВиК, електрон, ОВИ и след това вече да се сложи фаянс, пример. Тази последователност в общината просто я нямам, тъй като се действа. Тук ще дадем 10-20 хиляди на детската градина, да замажем очите на родителите, на градината и да режем лентата, че нещо има правилно. Правят се ремонти, а всъщност се хвърлят тези пари безмислени. На другата година, пак като се разкъртат, пак се получава същото нещо. Всъщност трябва да се изгради дългосрочен план, да има последователност и да не се получава това при покриване на една и съща дейност няколко години. Това, което е описано като задачи за изпълнение от групите, ние сме си набелязали няколко точки. Първата е да установим контакт с някои от софийските общински съветници с цел
да се информираме за експертния състав към работните групи и комисии, които се занимават конкретно по тези теми. Целта на това мероприятие ще бъде, ако такъв експертен състав липса като посещаемост на всичките заседания на комисията, да бъде предложена алтернатива, която би могла да помогне тази комисия в един даден момент. По отношение на популяризирането на действията на нашата работна група, сме си набелязали като първа точка мероприятието, което ще се състои в Софийския университет, с опит да приобщиме студентите към проблемите, които сме засегнали. Евентуално разработка във Facebook, визирайки през интернет пространството някакво довеждане до обществото. И евентуално при възможност в районните общини да се поставят, нека бъдат информационни бюлетини, в които да можем да оповестиме тези граждански проблеми, с които ще се опитаме да впечатлиме кметовете и евентуално да поемат някаква своя инициатива. Това е от нас горе-долу. Какви въпроси? Добре, да, въпроси има ли? Аз имам едно питане.